Здравейте всички, аз съм Боби и този клип е нещо като информативен, да я знам точно подробно, не ми трябва channel update, защото знаете, че с канала ми нищо не става принципно, но ще бъде клип, който искам да ви кажа, че този акаунт, който гледате в Steam, който всички ме знаете с него, верно да младеща се, но в момента го продавам, пусна съм го в TuPlayBG и в eBay даже, и да, и така че да не знаете, в скоро време, че напълно вероятно вече да не съм аз от този акаунт. Си направя нов акаунт, който си го използвам, си взема само CS с него и това, защото другите игри реално не ми трябват. И нали, чуете се защо го продавам, нали, този акаунт, защото има прекалено много игри, които въобще не смятам да ги играя. Има GTA, има Half-Life-ове някакви, Just Cause, Left 4 Dead, Left 4 Dead 2. Гледате ли Left 4 Dead? Не само Left 4 Dead 2 има. Имам Tropico, някакви работи, Serious Sam, имам всякакви глупости, да. Ами зато не мисля още да ги играя, затова мисля да го продам акаунта. А ако е на някой фен, ще бъде супер, защото ако някой фен го вземе този акаунт, получава и бонус Battlefield в кутия, Battlefield Bad Company 2 в кутийка, с автограф от мен. Ако трябва, ако искате нещо специално, мога да ви напиша на пожелание с маркер, мога да искате и пенище да нарисувам, каквото поискате. Ако случайно... Какво става тук, братле? Не, what the fuck is this shit? Та, ако случайно искате да вземете акаунт в Steam, вижте обявата отдолу. Сега друго да кажа, което може би ви интересува, и то е кога ще има нов клип или нещо подобно, защото знаете, че нямам никакви планове по принцип да качвам. Качвам само единствено, ето така, по празници, понякога когато е много скучно, например, и нещо такова. Та, ще бъде вероятно към края на май месец, не знам дали ще бъде следващия клип или нещо такова, но ще има клип тогава, към края на май месец ще има клип, който ще бъде ревю на Watch Dogs, която съм се поръчал още сега. Та, ако не знаете какво е Watch Dogs, ще сложа трейлер отдолу, който може да видите в описанието, да видите или нещо такова, или просто напишете Watch Dogs в YouTube, 100% ще излезе някакви интересни работи. А това, което исках да кажа, да знаете кога ще има следващото някакво клипче, няма значение какво, и да ви кажа за Steam акаунта, понеже да знам, някой може да вземе Steam акаунта и вие да му спамите на него, да си мисли, че това съм аз, но това няма да съм аз реално. Така че да, аз ако трябва ще напиша в страницата ми във Facebook и за нея има описание отдолу, кога акаунта вече продаден, не сме го използвам аз, или ако искате и клип мога да направя вече, или няма значение. Да. Това е. Друго, какво искам да кажа, мисля, че само това, ако някой от вас е заинтересован, тя майката. И нали, имам така достатъчно парички, си взема акаунта ми, екстра вътре, много съм доволен, много съм ти благодарен, ще ти целуна пениса, човек, ще ти изпрата от моето чили, което много готино, ще мога да пробваш, ти изпрата снимки, книжки, човек. Ще изпрата тефтето ми, карти Югио. Няма да че. Добре, това е всичко от мен. Ще просто някаква пресудия, която искам да направя. Описанието има всичко. Просто кратко клипче с някаква информация, да знаете какво става с канала, да знаете какво става с тима ми. И това е, дами и господа. Чао!